Имаме в документа оранж. Ще изпукам от каска. Звънаха, така и така, може ли база? Може. Може ли радио? Може. Дай да ги вържем към лайката. И аз викам, хубаво ще дойда след някакво дена. Да, има батерия. Да. Още по-голямо. Е, това му е батерия. Мини атомна централа. Да, значи преди години точно с тези такива батерии съм летял с един дрон китайски Raptor F нещо си, така му е името. В Гърция пръскахме канабис с него. Не в Гърция, близо до Гърция. И той беше с тази такава батерия, дето държеше 15 минути. Пускаше и за 10 минути я зарежда. А това с една батерия ли? С една лети, докато е във въздуха. Ама има и Quick Swap, тъй като това нали, още не го направиха за по-малките дронове, ама за този клас 300-350 имаш, нали, в старите беха две батерии. Вадиш едната, слагаш нова заредена, вадиш другата, слагаш нова заредена, заключваш и един вид той не се гаси, ама изобщо. Ние с колегата Крис това сме го правили, ама по цял ден. По 10, по 12 часа, кога се е налагал, дрона само се приземява, един сменява батериите и пак. А тя се зарежда за 10 минути батерия? Не, за онзи не. Да, това е за този, който ти казах, китайския някаква марка, където от Гърция внесам. За тези има турбо мод за 45 минути. И реално пише 59 минути, че ще лети. Аз смятам, че ще лети 45 минути. Защото, нали, аз смятам не до 0. Те сигурно производителя смята до 0, което до някаква степен, нали, то може би така се дава като характеристика. Но ако 45 минути лети, ако 45 минути се зарежда, то буквално ти можеш така да го направиш с няколко батерии, пак нон-стоп. Иначе горе-долу като сглавяне е също като при Matrix 350. Тук с краката монтираш, заключваш.
най-накрая върнаха, защото при Matrix 350 нямаше и такова нещо, което да спираше дрона да не се движи и бяха едни гумени такива, които не вършиха много работа, а тук две защити са. Първо, че като го хванеш и най-накрая така няма да ти се отварят пропелерите. Имат от двете места допълнителни защити. Това нали е много яко, поне аз го оценявам. Иначе това е самата система. Като това и е лидара отгоре. Той е лидар. Идеята му е да те пази, ако летиш много нисичко. Или там, където има пресичания на електропреносната мрежа, понякога има доста големи провеси. Примерно по Хемос на Витиня, там винаги ми е правило впечатление, провесът там е сигурно 150-200 метра. И ти ако искаш да летиш, можеш да останеш под жицата. Шансът да направиш нещо е доста голям. Бил съм близо до нещо такова. На 15 метра после видях, че сме летяли от провеса. Така че явно не случайно са го интегрирали и сигурно имало доста разбити такива дронове точно в такива ситуации планински, защото реално и тия системи главно там ги ползваш. Дето ще имаш възможност да не ходиш, нали, да го пуснеш и той да ти върши работа. Не засича някакви жици, ако няма лидар, не засича такива жици. Няма да мога да ги хвана като Да, отгоре, ако няма. да. Не, той жиците не може, просто сензорчетата, дето ги има, защото той виждаш има сензори навсякъде. И нагоре, и надолу. Много трудно може да хване толкова малък обект. Малък, да. Много е малък, да. Най-главно разбитите дронове през годините, дето съм виждал, са били или жица, кран, също, защото и крана са доста финни, нали, там нещата. И есента е в такива дървета, дето вече ти не виждаш къде горе-долу са клончетата и минаваш през него. Нали, уверен си, че си над него и направо си минаваш в него и после си го търсиш някъде по корона. Иначе ето това е допълнителното радио, което е интегрирано. И по този начин изглежда, иначе това е най-голямата разлика, където успях да видя. Нали? Води се, че модела е XC Plus 2 Enhanced. Enhanced идва явно от това, че за под 2 ГГц с антената интегрирано, има си LED светлинка, активираш го софтуерно. Ако искаш да го ползваш, го включваш. Ако не искаш да го ползваш, не го включваш. Аз ще правя видео, в което след като полетим, защото ние сега ще летим доста идните дни с него, почваме жестоко. И от тогава ще споделя дали с него се държи по-добре, дали не, каква е работата. И на мен ми е интересно с такъв тип усилвател, каква би била крайната цел. Ето тук има едно протекторче, дето това е от нещата, дето ще ми седат с години по джобовете и ще се чуда къде са. Защото взимаш си го и си остава в тебе. Вече за последните 4 дена 5-6 пъти вече си го оставих в джоба. А батерията се е направили с дръжчица. Комуникационните портове са отпреде, само от едната страна. Слага се относително лесно, бих казал. Леко тук с натискане. И после с тая част я заключваш. Тук е шанса вече да изпадне батерия, защото за другите всички дронове през годините са имало такива защити, дето примерно отзад, възможно, нали, той се движи напред, възможно да изпадне назад, ако са ти хлабави. Тук май вече са си го решили това като проблем, мисля, че повече за това никога няма да се притеснявам за изпадане на батерия. И сега да го сглобя, ще го сложа тук отгоре. Хеликоптер. Да. Някой ми звъня, че е летял и са били много близко 3 хеликоптери. На 150 метра някъде.
Така, тук отварянето вече няма никакви драми, както преди да прекарваш едната, пък втората. Минават си напълно свободно, защото са на различни нива. Коли обаче. И тук, нали, за отварянето, както казах, вече няма някакви драми. Захващането, както при другите системи от големия клас. Тук още не е разработено, даже трудно се завива. Здравейте. Голяма лодка. Това е система. Стабилно. Нали? Здравейте. И това е горе-долу, като си го гледах, като го разтворя. Си горе-долу, това е може би 1,80 м. Така че много сериозен. Не е летял все още, днес ще му е изобщо първото летене. Това е 400 или 350? Това е 400. Това е най-новата система, като ей тук. Това е най-голямата промяна, че той не е както при онези равен. И когато летеше, и той явно аеродинамиката не му беше много окей. Сега ще го мръднем този да мина. И сега са го направили така, че той явно докато лети, ще е в такава позиция. Само приверя за малко. К1 същия сензор, това е DJI-ски сензор. Той е така 40 линии хоризонтално. Единственото зрително петно, нали, ето тук, където му е липса. И с него компенсира това, че ако вървиш право срещу жицата, той я хваща и ще го спре. А тук е 4G модул вече интегриран ли? Младенски? 4G модул тук вече е интегриран ли или отново е външен като монтаж? Значи, гледай каква работа, само че ще ми е по-лесно извада батерията. Така видях, че трябва да застъпиш. Така, само ще го обърна. Тук са двата. Вади се тази цялата част, интегрират се два. Нали, като отдолу виждате, има още 3 места, на които може да се интегрира payload. Така че максимума, дето гледах, е 7. Не знам какво можем 7 неща да му качиме, честно казано. Но има къде, да. Има едно Manifold, се казва Manifold 3. Това е една видеокарта, дето може да му я качваш и да ти прави AI изчисления горе. Сега ние не сме в тази сфера, но съм виждал китайците какво правят с преброяване на някакви обекти. Пишат си нали, софтуерчето, качват му камерата и реално на това всичко се обработва в реално време. Ама това е за такива задачи, дето е за опазване, нали, граници, такива работи. Така, ход слапа, между другото, аз ще ви го покажа, после ще го направим, само ще трябва да приготвим батерията, защото имаме 45 секунди да го направим. Идеята е с едната батерия, ход слап, нали, трудно се прави с една батерия, обаче как са го измислили, има някакви кондензатори. Така, нали, казват, че са го направили, има 45 минути, в който той пази GNSS данните, ориентацията, къде, докъде е стигнал, така, нещо, нали, най-важното. Не я изключваш нищо, само я вадиш, слагаш новата и той сам си се включва, бултва и стига до нивото, в което да му дадеш старт. Мисля, че с това ще е малко по-бавен от Matrix 350 в смяната, нали, на батерията и продължаването, ама сега ще го видим и това нещо. Така. Не се стреса там над двата ротора? Да. Тези двете при Matrix 350 бяха пред. Правят явно някакви леки промени. Очаквам, че и тук сега вече да са 3-частотни приемниците. До сега при Mavic 3 бяха 2-частотни. При Matrix 4 вече са 3-частотни. И реално този излиза след Matrix 4 би трябвало и този да е с 3-частотни приемници. Но това ще го видим. Един вид да приема повече бейду, тъй като много бейдута има
И китайците си работят върху това нещо. Аз си ползвам основното място за слагане на payload отпред, като сега ще кача L2 лидарче. За фотограметрия не съм мислил да взимам, тъй като там, нали, сензора, който си остава флагмана, е P1. Обаче от малките дронове толкова навлязоха така на пазара, че мен даже честно, ако ме питате, аз бих имал малък и такъв с лидар, вместо такъв голям с хубава камера. Просто още един куфър, нали, от тук има още един куфър, който ни е Battery Station. В него имаме 3 батерии плюс 2 батерии за дистанционното. Да, онзи е едно куфърче, отиваш и... Тук заключването е доста лесно, ползват си DJI и техния Skyport. Софтуера е абсолютно същия, както и при другата гама DJI Pilot 2. Разликата е, че контролерът е малко по-различен, по-мощен. Така, от тук ще създам една нова мисия, само че ще го изчакам да ми хване сателити. До 15 и ти като заснемеш едно селфи, примерно 2-3 терабайта информация. Фотограметрията мисля, че може да ти направи за едно населено място около 200 хектара. Крайен резултат около 200 гигабайт, 200-300 гигабайт. Даже по-малко ги правихме. Да. Това зависи, нали, резолюцията каква ползваш. Да. Като веднага ме пита първо колко искам да имам наляво и надясно. Това е при другите системи абсолютно също. В случая ще му дам 30 метра от уста в двете посоки. Като cutting distance, това е разстоянието, дето мога да му го кажа откъде до къде да спре и да я направи на по-малки мисии. С идеята да ми позволи на мен да се мести, защото да пусна дрона на 10 км от тук, аз ще си хъба батерията. По-добре аз да ида на 5 км и да го пусна, например, 5 км ляво, 5 км дясно. Колегите сега ще кажат с L2-ката, ти на колко го пускаш от тебе? На 5 км от едната 5 страна, км. на 5 от другата, като оставам в средата. Да. И с два полета 10 км ги И минавам. си връщаш около 30% батерия. Да, което това е оптималното, това е за Matrix 350. Сега за тук мисля, че с тая батерия може би ще правим по 7,5-8 на двете посоки. Да някакъв правиш 15 км за около 1 час, което като производителност е, нали, несравнимо. Така, следващото, което ме пита, както и при другите системи, каква система ще ползвам, каква камера ще ползвам, какви ще са ми настройките. В случая тук от личен опит аз не успявам да изкарвам в силно залесени терени, като ето това. Между другото, ето това е може би най-гадното нещо за заснемане. Точно е този тип. Сега този айде да не е най-гадния. Но има едни, дето са точно такива ступени, дето така го гледаш с очи и не виждаш отдолу какво е. Няма лидар, няма сателитни завържения, нищо. Там нищо не става. Значи не виждаш и малко светлинка да мине, не става. 100 ретърна пусни, ако искаш, ще имаш на последния ретърн, ще имаш 15, нали, връщания. Няма ползотворно. Сега и колегите, те също летят много, те да кажат дали направиха нещо с 5 ретърна, 4 ретърни. Нали, не става, да. Трябва да е чистичко. Сега тук, нали, той пък така е оптимизиран, че ако върне 5 удара тук, реално като не е проникнал второ надолу и той ги филтрира и премахва втори, трети, четвърти, пети тук, с идеята да имаш по-чист облак от точки, защото пък всяко едно връщане ти увеличава дебелината на облак и шума. Така че аз летя на 3, като до сега е специално на този обект, дето го летяхме последно, на 30 метра летях. В гората е супер, между другото в гората много лесно прониква, защото те и горите са доста чисти долу, между другото. Заради дърветата, то явно умират такъв тип гадости и ги няма. И пък където няма, то няколко точки да има, софтуера си знае работа. Връщам се на тук, ще го пусна на 3 връщания.
с максималната му честота 240, значи 240 по 3. Като режима, който си го ползвам, това от L2 е Repetitive за картиране и ще му пусна и да събира изображение. Така и вече от тук започвам да си играя. При този дрон вкараха, както и при Mavic 3 и Matrix 4, вече е възможност да следва той терена с сензор активен, а не както преди с теренни модели. Така това се случва от ъгъла, нали, above ground level, и тук си включа Real Time Fall. В случая сега за височината, тъй като тук пак е доста гадно, ще го сложа на, да кажем, 60 метра височина ще лета. Така, после имам Elevation Optimization, който е функция, дето аз не я ползвам, да ми прави с наклон, нали, за фотограметрията може и да работи поне на теория, аз не го ползвам GCP-та. Така и безопасна височина, на която да лети. Горе-долу мисля, че тук над 30 метра всичко ни е наред. Така, задължително включвам калибрацията на сензора, тъй като при лидарите това е много важно. Той да си прави някакви калибрации, тъй като системата, като си я движиш само в една посока и тя почва да се успокоява и греши в другите две посоки. И да кажем, ако се движа напред, нали така за по-лесно, ако се движа напред в тая посока, той започва да греши много. И той в един момент спира и е така върви напред-назад, напред-назад, напред-назад и продължава после. И прави си калибрацията, вижда какви са му грешките. Отново, както при GNSS в момента с тези инерциалните сензори, не сте видяли, разклащаш го и той започва да работи. Същото и тук, ако си само в една посока, той заспива, успокоява се. Така, за скорост за летене, честно казано, колкото по-ниско летиш, толкова по-ниска скоростта, за да може да запише достатъчно информация. Ползвам на 60 метра около 5 метра в секунда. На 100 метра ако летя, може да ползвам и 10 метра в секунда. Сега, за да летя на 150 метра, нали, да ползвам примерно по-висока скорост, повечето пъти може да не получа резултата, дето търся. Тъй като сега все пак той е лидар, той е в класа потребителски, което е до 120 метра. Значи там е най-силен. Така, след това от тук допълнителните настройки имам възможност да му избера колко странично застъпване да бъде. Аз за себе си ползвам за лидара, когато мога 40%. В случая сега искам да направя поне 3 ивици, за да имам и уста там. Така че ще включа нея и ще дигам застъпването, докато не достигна 3 ивици. В случая това май ще го направя на 52-3%. На 55%. Да, на 55% странично застъпване на лидара, ще имам 65% застъпване пък на камерата. За такива обекти, честно казано, пускам само камерата за отсветяване, не се надявам после на някаква фотограметрия, защото в повечето пъти ти го летиш с лидара, дето фотограметрията ти дава короните, така че няма особена логика, нали, да търсиш октото или така, защото той и октото, за да го направи, трябва да ориентира снимките, в горите, нали, поне аз съм много често ми се случва, да не може да изравни снимките. Ако искаш и на 90% да направи, не може, то тя, нали, динамично нищо не виждаш, той хваща горе по короните, едната снимка така, една така, да, и не става. Често имам дупки, нали, сега Agisoft поне, защото аз с Agisoft работя главно, пуснаха една функция, в която можеш, ако ги има снимките, имат координатите, да му кажеш, все пак ги включи в изравнението, колкото и да са грешните, така или иначе, щом нищо не е извадил, ако изкараш нещо по-добре. Вдигнеш. Ползвам и тук, както при другите, с разстояние, нали, за снимане на камера. И имам функция Bypass Obstacle on Flight Route. По-безопасно ли да я пуснат тази функция? Ами, аз не я ползвам. Сега при този дрон за първи път имаш сензорче отгоре и би трябвало да е още по-безопасно. Между другото, тук може да няма интернет, обаче горе има гаранция. Ами, теоретично съм го смятал, че трябва да е между 2,5 и 3 часа върху кутията. Защото
Това е Battery Station. Като има тези двата режима, при единия много тихо работи и въпреки това ги зарежда, като разбира се по-бавно. Другия е Power режима, който фучи много жестоко. Копченце си има, тук има за отключване на тези двете батерии. И общо взето това е. Доста компактна са я направили, по-различна от тия, дето бяха до сега. 4 генерации я ползват. Мисля, че даже и на тези от по-старите генерации 600, 200, 210. Имах задача да се двойка направихме, но честно казвам. Повече ще, но... Не, чувах си за инфлацията. Това са фундаменти да фане после. Да не го пълниш с мизерия. Ужас. Доведе го. А не го управляваш и ти, така ли? Не. Ага, Той не му харесваше.